Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Във връзка с грозната метеорологична и политическа обстановка в България минаваме само на пиени и на пеени. Зато и ще ви изкарам една песен от миналото столетие, даже от миналото хилядолетие. Индиански вожд, покрит с пера, заврял в газа си лулата на мира. Индиански вожд, покрит с пера, заврял в газа си лулата на мира. Обаче каубой го депне да го депне, той си прави тъшак за смъртта. Каубой го депне да го депне, той си прави тъшак за смъртта. Кръчмарски плъх, покрит с брашно, заврял в газа си бутилка от вино. Кръчмарски плъх, покрит с брашно, заврял в газа си бутилка от вино. Обаче кръчмар го депне да го депне, той си прави тъшак за смъртта. Кръчмар го депне да го депне, той си прави тъшак за смъртта. Сега ще ви изкарам един куплет, само да го погледна, който може да ви покаже горе-долу от кое време на миналата епоха е писана песента. Един президент, доскоро артист, заплаши света с една война. Един президент, доскоро артист, заплаши света с една война. Обаче светът го депне да го депне, той си прави тъшак за смъртта. Светът го депне да го депне, той си прави тъшак за смъртта. Един скиор, покрит със сняг, завря в газа си щеката смера. Давай, само студенти пеят до края, драги зрители и драги радиослушатели, защото се знаят текстове. Сетяхте ли са кой е президент артист? Тогава още бяхме социалисти и трябваше да потискаме капиталистическия свят, зато и ги пишем и такива песни, ай по този случай и да тренирате сла, ре и ми.